И накрая искам да поздравиш. Имаме един SMS, който иска да изпееш обич за обич. Специален подарък за хората от хиподрума. Добре, нека да изпълня обич за обич. Моят голям хит, пак на Тончо Русев, Евтим Евтимов и Иван Кутиков аранжимента. Песента е записах 89-та година, преди 24 години. Голям хит и до днес. И тя спечели наградата на Съюза на българските писатели за стиховите на Евтим Евтимов. Обич за обич, готов съм да изпълня. Всяка ласка по твой да ми връщаш, мен ми стига, че нещо съм дал. Може днес да не дойдеш на среща, но след ден, но след два, но след три, да потрепне в душата ти нещо, да потрепне в душата ти нещо и да дойдеш през тъмни гори. Да потрепне в душата ти нещо, да потрепне в душата ти нещо и да дойдеш през тъмни гори. Аплодисменти, дами и господа! Деян Неделчев! Благодаря ви! Обич за обич! Благодаря ти много!